кухнята на Фико всичко ще е лесно. В кухнята на Фико справяш се чудесно. В кухнята на Фико. И така, скъпи приятели, понеже обещах на голяма част от вас, които ме питаха в коментарите как се прави козунак с квас, обещах ви преди Великден да пусна и видеорецепта с начина на приготвяне на козунак с квас. Затова, за целта, първо трябва да извадим кваса от хладилника поне 2 часа преди да започнем цялото майсторене на нашия козунак. И ето, аз ще извада моя квас от хладилника. Отварям го, оставям го на плота, леко отворен, да се темперира, и след около 2 часа ще извада от него, когато е достатъчно така топъл на стайна температура, преди да остане на температура. Ще извада една част от него, ще го захраня и нея ще използвам, частта, която съм извадил, ще използвам за направата на козунак. След около 2 часа нашия квас вече е набъбнал достатъчно, затоплил се, вече е на стайна температура и е време да извадим малко от него в ето това бурканче, да го захраним, и това е следващата стъпка от това да правим козунак с квас. Започваме с захранването на кваса, като изваждаме една лъжица от майчиния квас, слагаме го тук в бурканчето, изваждаме още малко, около половин лъжица, ето виждате, и не го слагаме в кваса, в това бурканче, с което ще правим стартер всъщност за козунака. Сипваме му вода, изворна или филтрирана от кана, каквато ви е удобно, и си изберете половината на бурканчето да стане. С кваса вътре разбъркваме го да стане рядък, за да можем след това да добавим и брашното към него, с което ще го нахраним. Ето виждате, почна да правим мехурчета нашия квас. Почна веднага да правим мехури, защото се е темперирал добре, гладен е и иска да се събуди. След като сме го разбъркали достатъчно, започваме с добавянето на брашното. Слагам около една лъжица, ето така, и малко. Мисля, че това е достатъчно. Ето виждате, значи около лъжица и половина. И отново разбърквам. Специално за козунаците е хубаво да си подготвите този квас да е по-твърда консистенция, да не е рядък. Някои работят с почти течен квас, но специално за козунаците и за стартера, който ще направим след малко, е хубаво да е гъст кваса, или както го наричат някой, твърд квас. Ето вижте колко е гъст. Гледайте, почти като тесто е кваса. Ето, виждате как се тегли. Нахранен го оставяме. Трябва да вдигне обема си още един път, или колкото е в буркана, да стане толкова и малко отгоре. Ето, вижте, не се разлива, вижте колко е гъст, вижте колко горе-долу му е самия обем. Сега ще го захлупа с една чашка, която съм си изрязал и съм... И така чакаме, докато се напълни и стигне ето до тук.
И така идва време да приготвим и нашия стартер за козунака. Заради това тук на плота пред мен съм си приготвил кваса, който вече е набъбнал. Виждате колко много. 50 мл пресно мляко, което също трябва да е на стайна температура. 20 грама бяла захар, която вече съм си измерил, и 100 грама пресято бяло брашно. Това са продуктите, с които ще направим стартера, който стартер ще оставим после за 12 часа на стайна температура да се надигне и да набъбне за козунака, който ще замесим утре. Започваме приготвянето на нашия стартер, като първото, което ще направим, е да смесим млякото с захарта и хубаво да разбъркаме, за да може тя да се разтвори добре. За целта взимаме една телена бъркалка и започваме да разбиваме хубаво, докато се разтвори напълно захарта. След като захарта вече се е разтворила напълно, ще добавим и кваса, който виждате вече е набъбнал достатъчно добре. Признавам си, на мен ми отне малко повече време, около 2 часа и половина, за да стане готов за смесване и да набъбне хубаво, но това е заради температурата, която е малко по-ниска тук при мен в кухнята, пък и днеска си е студено и валежно навън. И отново с телената бъркалка разбиваме хубаво този квас лекичко, за да се разтвори добре в млякото. Когато се разбие напълно и стане хомогенен, ще добавим и брашното. Квасът се разтвори напълно в млякото и захарта. Ето виждате, няма вече бучки. Добавяме и брашното. След което с шпатулата леко започваме да разбъркваме и брашното. Това ще е до един момент, в който ще започнем да месим и с ръце. Вече можем да оставим шпатулата и да продължим месенето с ръце. Месим така, докато усвои всичкото брашно. Ето брашното е напълно усвоено от купата, заради това можем да вземем и да размачкаме тази топка допълнително с ръце. Получава се лепкаво и разтегливо тесто. Ето го нашето топче, готово е. Да го поставим в купата, да го притиснем леко и да го завиеме отгоре с стреч фолио. Така завито с стреч фолио, този стартер или стартиращо тесто пълно с квас ще остане за цялата нощ, а утре към 8:30-9 ще започнем с месенето на самия козунак с него. И така, скъпи приятели, на следващата сутрин продължава да вали, но ние ще си месим козунак. Започваме с основното тесто. За целта съм приготвил мазнините сами на 30 мл олио, също така имам 60 грама чисто масло. Днес козунака ще го правя за едни мои приятели мюсюлмани, заради това няма да слагам свинска маса, но ако вие решите, може да замените 30 грама от маслото с 30 грама свинска маса, така да станат 30 грама свинска маса, 30 грама чисто масло и 30 грама олио. 130 мл прясно мляко, задължително на стайна температура, 3 яйца на стайна температура, също ванилия, кора от мандарина, кора от лимон, любимия ми аромат за великденския козунак е Бейлис по една капачка. Имаме също така 160 грама захар,
и 450 грама пресято бяло брашно. И започваме да смесваме съставките. В купата на миксера слагаме първо 160 грама захар, след което започваме да отделяме жълтъците от белтъците на яйцата. В купата слагаме само белтъците, а жълтъците ще добавиме на по-късен етап. Идеята е да вкараме въздух в самия белтък, защото кваса по принцип много обича въздуха, така става по-пухкав, почва да се храни по-добре и това нещо му помага. Задължително слагам и една щипка сол. И така, белтъците и захарта заедно с малко сол отиват в миксера, за да ги смесим. Мисля, че се разбиха достатъчно добре, захарта вече се е разтворила и е време да добавим и жълтъците. Пускаме отново миксера. Тук е момента да добавим лимоновата кора, ванилията и кората от мандарината. И докато се разбиват, започвам да наливам и мляко. Сега е време да сменя бъркалката с такава за месене на тесто и да добавя брашното. Когато тестото се разбие достатъчно добре, да изглежда горе-долу ето така, е време да добавим и нашия стартер. Вижте колко хубаво изглежда стартера, как е набъбнал, има мехури, пълен е с въздух, кваса си е свършил добре работата и е време да го добавим към основното тесто. Добавяме стартера към основното тесто и продължаваме с смесването. След като основното тесто и стартера са смесили достатъчно добре, е ред вече да добавим и бейлиса. Последния аромат добавяме го най-накрая, защото той съдържа алкохол. След като всичко се е смесило достатъчно добре и е станало на еднородна смес, е време да започнем да добавяме мазнините, като тях ги добавяме в следния ред. Първо олиото, след това свинска мас, ако ползваме свинска мас, и накрая маслото. Чак когато тестото поеме всичкото олио и започне да изглежда ето по този начин, тогава почваме поетапно на няколко части да добавяме и мекото чисто масло. По-малко, и когато абсорбира всичкото масло, добавяме следващата част масло. И така, виждате вече как изглежда нашето тесто. Поело е абсорбирало абсолютно всичкото масло и е време да спрем миксера и да го прехвърлим в една намазнена купа, където ще започне втасването. Винаги с мокри ръце изваждаме тестото от купата. Оха е прекрасно, искам да ви кажа, приятели, от бейлиса, от кората на цитрусите, от ванилията. Дори има, се виждат парченца цитруси в него. Ето го тук. Оформяме го на топка и го прибираме в купата. Започнали са дори и мехури да се появяват. Охо, приятели, ето вижте, след час и половина вече тестото е достатъчно така хомогенно. Вече са почнали да се появяват и мехури. Ще се опитам да ви ги покажа. Ето ги, ето тук мехурчетата. И сега е момента да вкараме малко въздух в това тесто, като го прегънеме един път, втори път
Трети път. И го оставяме да втасва. Гледайте колко много мехури се появиха. Така го оставяме да втасва, завито под стреч фолио, след което ще оформим и самите козунаци. Времето не е важно, важното е да си удвои обема. И така, вижте как се е надул вече козунака, направил е мехури, около 4 часа и половина втасва, дори малко се е залепил за стреч фолиото, така хубаво се е надул. Сега ще го извада. Преди това обаче ще си намазня плота с олио. Задължително работим на намазнен плот. Също така ще си намазня и ръцете. Това количество тесто е за 3 козунака по около 420 грама. И след като го извадих, ще го разделя на 3 равни парчета, както ви казах, за 3 козунака, които ще напълня с лукум и с шипков мармалад и после ще ви покажа как ще ги опечем. И започвам да редя лукум. Това ще го намажем с шипков мармалад. Аз имам домашен хубав мармалад, който е гъст. Ето ги трите козунака. Вие може да си изберете по какъв начин ще ги изгъвате. Сега ги оставяме няколко часа да втасат. Хо-хо-хо! Вижте ги само! Не са ли невероятни? Гледайте колко много се надуха за 3 часа. Сега идва ред да ги намажем с яйчице и да ги поръсим с захар и с бадеми, след което ги хвърляме естествено да се изпекат. Тук е момента да ви кажа, че ги печем на 180 градуса първите 10 минути, след това продължаваме на 160 градуса, като се печат около 45 минути. Аз лично ги слагам първо малко отдолу, на най-долното ниво на фурната, както са така на решетката, след което след около 15 минути 20 ги премествам на едно ниво под средното ниво, така че да могат да хванат и кафявата коричка. Ако по време на печенето станат по-кафеви, можете да ги завиете отгоре с една хартия за печене, така няма да изгарят и няма да бъдат сурови, когато ги извадите, защото може да покафенеят по-бързо, а вътре да останат сурови. Поръсваме с захарчица. Аз лично смесвам малко захар с ванилия, така обогатяваме още веднъж аромата, а и после цялата къща ухае просто невероятно, поне 2 дни. Печката вече се загрява, задължително трябва да е предварително загрята, както ви казах, фурната на 180 градуса. После намаляваме след около 10 минути на
160. Бъдете щедри! Време е прекрасните приятелчета да ги изпратим на заслужено изпичане във формата. Ето ги нашите приятелчета. Готови са, уникални, а как кохаят само нямате си представа. Още един успешен ден. Само погледнете.